които ще оставим това беше малко метафора, разбира се. Третия панел е две организации, които свързват крайните потребители с производителите на устойчива храна. Това са Илия Пчеларов от Семка и Николай Генов от Хранкоп, като Ралица от Хранкоп също е тук. Но тя е на стендбай, защото да, имат на партнера, не знам дали забелязвате, има моята еко-коледа, озаглавявам коледен базар, в който също можете да си напазарувате много хубави неща. Аз вчера го направих. Така, да започна с Илия, както е по програма. Илия Семка вече е на няколко години проект. Така, мислих си, че е да повече. И ти се занимаваш с него, имаш и помощници, има и история. Разкажи свободно за всичко. Как започна всичко? Ти си програмист. И Ники е програмист, и аз съм програмист, така че... Тук да може да извадим една консола и да почнем да се говорим. Това е интересно, че си програмисти. Това не ми интересува толкова. Освен, че наистина част от идеята за Семка беше на връзка с студенти и хора, които се интересуват, които има много достъпни връзки, които може да получава информация за производители, но основното за мен чиста храна. И какво значи чиста, защото се говори много за чиста, натурална, еко, био. За мен не значи истинска, защото много неща може да говори за качеството на храната. Какво значи истинска? Непоправено. Значи за мен не е проблем химията самата себе си, защото е наука, която обяснява процеси, но проблем е лъжата. Значи, като ти кажа това е сирене, това не е сирене. Това е домата, това не е истински домат. Ясно, че не е истински. И хляб, който не е. И след този целият избор в магазина ти седиш и се чуеш как да направиш тялото си. Фалшиви неща ли? Или си истински. И просто ще търсиш истинските неща, но тя ги няма. Била няма, на пазара също почне да ги няма. На село почва да изчезва. Има такова търсене на истинския домат. Дълго време ето и той Ники ще сподели една такава история и Ралица, че с този поне с различни производители, който на тях и канихме те да идват много трудности с това производство, което е малко или много нелегално, където човек се реализира и пазара се търси и така нататък, но ето вече доста стъпки са направени и става много радостно, че се случват такива събития и имат повече хора. Как стигна до това за Семка? С идеята, освен храната да е истинска, да може да стига до хората, които да оценят и да изядат. Да и се зарадват така с удоволствие. По сравнително чист начин, екологичен и етичен. Защото има етичен аспект.
няма проблем хората, които сполагат. Наистина имаше производители, има производители. Тази храна не се намира по пътни пъти, не се произвежда с масови средства. Трудно се прави. Се изслужава и цената. Цената не е случайно, но е по-висока. И това е трудно също да се сравнява. Кой има супермаркета и си дори на телефон, няма как да го иначе, ако контролираме към цена, няма как да се направим чисто. Си даваме парите за... не знам. За други неща. Въпросът, че трябва да се записваме, защото цената в магазина е толкова ниска. Да. Това е по-важно. Не защото цената на фермера. Трябва да сме малко по-съзнателни и образовани. Да, наистина това е въпросът. Защото не може да има качествено така ниска цена. Да не се отвличам, да. Задам един въпрос директно. Как селектирате това, кои производители да бъдат? Това е въпрос реално и към двамата, защото и в двете платформи няма изискване за сертификация или стандартизиране и така нататък. Как се селектирате вие производителите, които предлагате? Първо, важи принципа за сертификация, но още по-важно е отношението на човека, който произвежда. Искам да ги познавам, хората и сме питали от всеки да бъдат. За един вид ние гарантираме лично със своя опит. Не мога да твърдя, че навсякъде съм бил и съм видял кой какво прави всеки ден, но се изгражда доверие към човека и това доверие се заслужава с всяка една доставка. Има хора, които са изгубили доверието и в момента няма да се върнем към тях. Случва се такива неща. Това е процес. Има възможност, принципно, да се правят проби, но все още практически не сме го разработили. Просто няма точно ефтин вариант и практичен, това да се правят полеви проби и ти пристигане да попия, не ще кажеш. Това е всичко процес на развитие. Но гарантираме с нащиране. Добре, имал си идея, тя е породена от търсене, срещу което не си имал предлагане. Започнал си, намерил си производители, с които да работиш и така нататък. Какво започна да се случва след това? Нали, очевидно в началото можеш клиентелата да осигуриш покрай приятели, които споделяте с общите търсени, но след този момент какво се случи? Когато, освен твоите приятели, започнете да предлагате и на външния свят. Идеята се прие добре, приема се добре. Оказва се обаче, като тема, че това е много сложно. Защото редица проблеми. Значи България не е като някакъв проблем вече това. Качеството, което да бъде постоянно от производителите. Има много неща, които се правят наредно и след това се изчакват и защото състояние на качеството. Има голямо логистичен проблем. Много сериозен логистичен проблем. Мисля малко проблем. Общото всичко много се прави. Много се. Няма как да са много високи всичките. Но прави да са 3 километра. Обаче, тук е спорт. Стане рентабилно. Няма складове, които позволяват съхранение на пресни продукти.
И тези складове са струва. Не било. И ще струват много скъпо. Да си кажеш съм. Има много път да се върви. Мисля, че целта се изложава. Но има нужда повече хора да се включат със сигурност. И с идеи, най-вече с действия. Аз вече след година и половина началям с мисли. Това е един бизнес проект. Вече почвам да мисля, че не е още времето, че да стане просто бизнес проект. По-скоро посока общност и се развива с участието на повече хора и с образованието на повече хора, с събирането на информация за хората, за производителите, за самата храна. Тоест промяната на потребителската култура. Да, защото все още не е настъпила. Хората, значи нашия основен принцип е потребителската кошница да бъде едностенично, да бъде доставено от проверените производители на това, което е сезонно в момента, расте, а не всеки да си избира това, което най-много се е. Да, по-силно, ако не се чува, махайте. Много хора още имат навика да си избират. Аз искам да ям домати и краставици. Ама целогодишно. Ако може. И не може. Мисля, не може да са чисти. Или ако може да са био процес. Който да се свикне. Ами, ако си може да изчакаме до частта с... Кажи, да Според мен един проблем към момента не изненада. Хората в България не са свикнали до това да не знаят какво ще получат. Да, защото се стъпваме вече излагане. Няма добра изненада в България. Изненадата е за Който кажеш изненада, първата идея, че нещо лошо ще изненада. Ще дойде празна кожница и кожница с едно нещо. Това, според мен, е един от психологическите моменти, с които хората могат да се преборят. Така че, продължавам да... Точно така, при нас има много такива интересни случаи в Хранково, защото там има елемент на изненада. Доставят производителите предварително поръчани салатки на рода. И една майка, мисля, че на 2 деца беше, си поръчала 4 салатки, с което се мисля, че ще нахрани 4 члена с семейство. Обаче един производител доставя 4 салатки на такива. 5 салатки. Производителя е стоян. Производителя да е стоян. И съответно тя напише във формула, аз не можах да направя само дали за салата. Как може тя да постъпи този производител. Съответно от тогава вече този производител знае, че ако са му поръчали 4 салатки и той не са достатъчно големи салатките, но той ще добави повече, за да има това количество. Тоест трябва да има и някаква обратна връзка. Той е някакъв взаимен процес. И потребителите да се оставят да бъдат изненадани, но да бъдат и да дават резултат. Съответно, производителите започват да се научават на това да изненадат приятно потребителите. Само малки салатите ще сложи 8. Ами да, има какво да стане. Ако се желая към информация трябва да тече в две посоки, абсолютно. Както и Ники казахте, то това процес, защото производителите се учат. Защото в България няма практика. Ние се учим, също.
много експериментално. Тук може би в този процес идва ролята на едни програмисти да направят информационната платформа. Благодаря ти за сега. Имам аз въпроси, но ще ги задам по-късно. Ники, в основата на Хранкопси, организирате фермерски пазари, но не само това. Всъщност това сте малко по-известни напоследък. В началото не бяхте това известно. Разкажи ни за себе си и за Хранкоп, пък после и за Римската стена, пък после и за Иван Вазов, и за Бургас, и за Варна, и за Пловдив. Да, аз обаче ще бъда кратък. Записах си ги точно точка по точка, ще ги кажа много набързо като програмист. Всъщност в основата на Хранкоп е и Илия. Той не го спомена това като част от историята си, но всъщност част от идеята, познанствата с производителите идва от там. Хранкоп София е на 4 години. В началото се събират ентусиасти 20 човека и в Google в имейли си обменят информация точно за чисти продукти, производители, които те лично познават, за да се доставят заедно продукти. И така малко по-малко се разраства. Вече истината е, че в момента хем нещата се развиват бързо, хем пък не се развиват достатъчно бързо. Има много голямо търсене, много голямо желание от хората да намерят чисти продукти. В същото време не може да се прави като бизнес. Поне ние не сме намерили начина. И затова експериментираме, ето Илия експериментира по този абонаментен начин. Ние пък решихме да не чакаме повече промени в законите или някакви наредби, които да кажат, ето сега вече може да се правят фермерски пазари и фермерите да излизат спокойно на пазарите, да си продават продукцията. Всъщност, ако сега си върна по точките, Хранкоп е виртуална група. Тя не е нещо, което е юридически регистрирано. Вече в София са над 300 човека членове на Хранкоп. Хранкоп София е затворена група, обаче трудно се става член. Най-вече точно заради трудността всички да бъдат с някаква степен на доверие и точно това, което каза и Яна. Когато има, т.е. да очакват сезонните плодове и зеленчуци, а не каквото си поискат и то да бъде в перфектното качество и така нататък. Освен, вече се опитваме да работим като мрежа. Пак основната цел на това да работим като мрежа с различните градове е производителите отново, вместо да доставят само до София, да могат да доставят и до Пловдив, до Варна, до Бургас. И различните групи в тези градове вече по някакъв начин започваме да се комуникираме повече, за да има координация между производителите. Основната ни пак мисия или ценностна система на тези хора, които са се събрали в Хранкоп, е точно да познават храната си, да познават производителите. И това е най-ценното за сега в Хранкоп, че всички производители там са влезли с препоръка на човек, който е от групата. Затова Дафар каза, че не се интересуваме толкова от сертификати. Интересуваме се от доверието, т.е. да има доверие на този човек, че той е съвестен и че наистина изповядва същите ценности. Разбира се, с разрастването вече са над 100 производители, които доставят